Първа книга Паралипоменон. У евреите летописи. Глава първа. Адам, Сит, Енос. Кайнан, Малелиил и Арет. Енох, Матусал, Ламех. Ной, Сим, Хам и Иафет. Синове Иафетови. Гомер, Магог, Мадай, Яван, Елиса, Тувал, Мешех и Тирас. Синове Гомерови. Аскенас, Рифат и Тогарма. Синове Иаванови. Елиса, Тарсис, Китим и Додинам. Синове Хамови. Хуш, Мицраим, Фут и Ханаан. Синове Хушови. Сева, Хавила, Сафта, Раама и Сафтеха. Синове Раамови. Шева и Дедан. Хуш роди също Нимрода. Той е начена да става силен на земята. Мицраим роди Лудима, Анамима, Лехавима, Нафтухима, Патрусима, Каслухима, от когото произлязоха филистимци, и Кавторима. Ханан роди Сидона, своя първенец, Хета, Ебусея, Аморея, Гергесея, Евея, Аркея, Синея, Арвадея, Цемарея и Хаматея. Синове Симови, Елам, Асур, Арфаксат, Лут и Арам. Синове Арамови, Уц, Хул, Гетер и Мешех. Арфаксат роди Кайнана, а Кайнан роди Сала, Сала пък роди Евера. На Евера се родиха двама сина. Единият се казваше Фалек, защото в негови дни се раздели земята, брат му се казваше Йоктан. Йоктан роди Алмодада, Шалефа, Хацармавета и Араха, Хадорама, Узала, Дикла, Евала, Авимаила, Шева, Офира, Хавила и Овава. Всички тия бяха Йоктанови синове. А синове Симови, Арфаксат, Кайнан, Сала, Евер, Фалек, Рагав, Серук, Нахор, Тара, Аврам, той е и Авраам. Синове Авраамови, Исаак и Измаил. Ето родословието им. Навайот, първенец Измаилов. След него Кедар, Адбеел, Мисам, Мишма, Дума, Маса, Хадат, Тема, Йетур, Нафиш и Кедма. Това са Измаиловите синове. Синове на Хетура, Авраамова наложница. Тя роди Зимрана, Йокшана, Медана, Мадиана, Ишбака и Шуаха. Синове Йокшанови, Шева и Дедан. Синове Деданови, Рагуил, Навдеил, Асуриим, Астусиим и Асумин. Синове Мадианови, Ефа, Ефер, Ханох, Авида и Елдага. Всички тия са хетурини синове. И роди Авраам Исаака, синове Исаакови, Исав и Израил. Синове Исавови, Елифас, Рагуил, Еус, Еглом и Корей. Синове Елифазови, Теман, Омар, Цефо, Гатам, Кенас. А Тимна, Елифазова наложница, му роди Амалика. Синове Рагуилови, Нахат, Зерах, Шама и Миза. Синове Сирови, Лотан, Шовал, Цивеон, Ана, Дишон, Ецер и Дишан. Синове Лотанови, Хори и Хемам, а сестра Лотанова Тимна. Синове Шувалови, Алиан, Манахат, Евал, Шефо и Онам. Синове Цивеонови, Ая и Ана. Деца Анови, Дишон и Оливема, Анова дъщеря. Синове Дишонови, Хемдан, Ешбан, Итран и Херан. Синове Ецерови, Билхан, Зааван и Акан. Синове Дишанови, Уц и Аран. Ето и царете, които царуваха в земята Едомова, преди да се възцари цар на синовете Израилеви. Бела, син Веоров, а градът му се казваше Динхава. Умря Бела и след него се възцари Йовав, син Зерахов от Восора. Умря Йовав и след него се възцари Хушам от земята на Теманци. Умря Хушам и след него се възцари Хадат, син Бедадов, който порази мадиянци на Моавското поле. Неговият град се казваше Авив. Умря Хадат и след него се възцари Самла от Масрека. Умря Самла
и след него се възцари Саул от Реховод, който е при реката. Умря Саул, а след него се възцари Баалханан, син Ахборов. Умря Баалханан и след него се възцари Хадар. Градът му се казваше Пау, жена му се казваше Мехетавеел, дъщеря на Матреда, Мезахафова дъщеря. И умря Хадар, главатари Едонски бяха главатар Тимна, главатар Алва, главатар Йетет, главатар Оливема, главатар Ела, главатар Пинон, главатар Кенас, главатар Теман, главатар Мифцар, главатар Магдиил, главатар Ирам. Това бяха главатарите идумейски. Глава 2. Ето синовете на Израиля. Рувим, Симеон, Леви, Юда, Исахар, Завулон, Дан, Йосиф, Вениамин, Нефталим, Гад и Асир. Синове юдини, Ир, Онан и Силон. Тримата му се родиха от дъщерята Шуева, Хананейка. Ир, първенецът юдин, беше неугоден в очите на Господа и той го умъртви. Тамар, негова снаха, му роди Фареса и Зара. Всички синове на Юда бяха 5. Синове Фаресови, Есром и Хамул. Синове Зарови, Зимри, Етан, Еман, Халкол и Дара, всичко 5. Синове на Харми, Ахар, който навлече беда върху Израиля, като наруши заклятието, син Етанов, Азария. Синове Есромови, които му се родиха, Ерехмеил, Арам и Хелови. Арам пък роди Аминадава. Аминадав роди Наасона, княз на юдините синове. Наасон роди Салмона, Салмон роди Вооза, Вооз роди Овида, Овид роди Есея, Есей роди свой първи син Елиава, втори Аминадава, трети Сама, четвърти Натанила, пети Радая, шести от Сема, седми Давида. Техни сестри Саруя и Авигея, синове Саруини, Авеса, Йоав и Азаил, трин. Авигея роди Амеса, а баща на Амеса беше Йетер, измаилтянин. Халев, син на Есромов, роди от жена си Азува и от Йериота. И ето синовете му, Ешер, Шовав и Ардон. Умря Азува и Халев си взе жена Ефрата и тя му роди Хура. Хур роди Ури, Ури роди Веселиила. След това Есром влезе при дъщерята на Махира, Галадо баща Язе, когато беше на 60 години. И тя му роди Сегува. Сегув роди Иаира. Той имаше 23 града в Галадската земя. Но гесурци и сирийци взеха от тях селищата Иерови, Кенат и подчинените му градове 60 града. Всички тия градове бяха на синовете на Махира, Галадов баща. Като умря Есром в Халев Ефрата, Есромовата жена Авия му роди Ашхура, баща на Текоя. Синове на Ерахмеила, Есромов първенец бяха първенец Рам, след него Вуна, Орен, Оцем и Ахия. Ерахмеил имаше и друга жена, на име Атара, тя беше майка на Онама. Синове на Рама, първенец Ерахмеилов, бяха Маац, Ямин и Екер. Синове Онамови бяха Шамай и Ияда, синове Шамаеви, Надав и Авишур. Жената Авишурова се казваше Авихаил, и тя му роди Ахбана и Молида. Синове Надабови, Селет и Афаим. Селет умря бездетен. Афаимовият син беше Иши, Ишиевият син Шешан, Шешановият син Ахлай. Синове на Яда, Шамаев брат, Йетер и Йонатан. Йетер умря бездетен. Синове Йонатанови, Пелет и Заза. Това са синовете Ерахмеилови. Шешан нямаше синове, а само дъщери. Шешан имаше един роб египтянин на име Ярха. Шешан даде дъщеря си за жена на своя роб Ярха и тя му роди Атая. Атай роди Натана, Натан роди Завада, Завад роди Ефлала, Ефлал роди Овида, Овид роди Йеуя, Йеуи роди Азария, Азария роди Хелеца, Хелец роди Елеаса, Елеаса роди Сисмая, Сисмай роди Салума, Салум роди Екамия, Екамия роди Елишама. Синове на Халева, брат Ерехмеилов бяха Меша, негов първенец, който е баща на Зифа, и синовете на Мареша, Хевронов баща. Синове Хевронови, Корей и Тапуах, Рекем и Шема. Шема роди Рахама, Йорекамов баща, а Рекем роди Шамая. Шамаевият син беше Маон, а Маон беше баща на Бетцура. А Ефа, наложница Халевова, роди
Харана, Моца и Газеза. Синове Иегдаеви, Регем, Йотам, Гешан, Пелет, Ефа и Шаав. Мааха, наложница Халевова, роди Шевера и Тирхана. Тя също роди Шаафа, баща на Мадмана, Шева, баща на Махбена и баща на Гивея, а дъщеря Халевова беше Ахса. Ето синовете Халевови. Син Хур, първенец от Ефрата, Шовал, баща на Кирият и Арима, Салма, Витлемов баща, Харев, Бетгадеров баща, Шовал, Кирият и Аримов баща, имаше синове Харое, Хаци, Халмен, Юхот. Кирият и Аримови племена, итрийци, футийци, шумаци и мидраици, от тия произлязоха Цорци и Ештаолци. Синове на Салма, витлеемци и нетофатци, венецът на Йоавовия дом и половината от менуходците, цорци. Племената на соферийците, които живееха в Ябец, тирейци, шимейци и сухайци, това са кинейците, произлезли от хамата Бетрехавов баща. Глава 3. Синовете на Давида, които му се родиха в Хеврон, бяха първенец Амнон от Ахиноама, Израелка, втори Далуя от Авигея, Кармилка, трети Авесалом, син на Маха, дъщеря на Гисурския цар Талмай, четвърти Адония, син на Агита, пети Сафатия от Авитала, шести Итреам от жена му Аглая. Шестима, които му се родиха в Хеврон, той царува там 7 години и 6 месеца, а 33 години царува в Ерусалим. Тие пък му се родиха в Ерусалим. Шима, Шовав, Натан и Соломон. Четиримата от Вирсавия, дъщеря Амиилова, Ивхар, Елишама, Елифалет, Ногак, Нефек и Афия, Елишама, Елиада и Елифелет, деветима. Това са всички синове Давидови, освен синовете от наложниците. Сестра им беше Тамар. Соломонов син бе Ровоам, негов син Авия, негов син Аса, негов син Йосафат, негов син Йорам, негов син Охозия, негов син Йоас, негов син Амасия, негов син Азария, негов син Йотам, негов син Ахас, негов син Езекия, негов син Манасия, негов син Амон, негов син Йосия. Синове Йосиеви. Първенец Йоахас, втори Йоаким, трети Седекия, четвърти Селум. Синове Йоакимови, Йехония, син му, Седекия, негов син. Синове Йехониеви, Асир, Салатаил, негов син. Малкирам, Федаия, Шенацар, Езекия, Хошама и Савадия. И синове Федаеви, Зоровавел и Шимей, а синове на Зоровавеля, Мешулам и Ханания и сестра им Шелумита, и още петима, Хашува, Охел, Берехия, Хасадия и Юшав Хесет, и синове Хананиеви, Фелатия и Исаия, негов син Рефая, негов син Арнан, негов син Овадия, негов син Шехания. Син Шеханиев, Шемая, синове Шемаеви, Хатуш и Геал, Бариях, Неария и Шафат шестима, синове Неариеви, Елиоенай, Езекия и Азрикам трима, синове Елиоенаеви, Ходавяху, Елиашив, Фелая, Акув, Йоханан, Делая и Анани седмина. Глава 4. Синове Юдини, Фарес, Есром, Харми, Хур и Шовал. Реая, Шувалов син, роди Иахата, Иахат роди Ахума и Лахада, от тях са родовете на Цорци. А тия са синове Етамови, Израел, Ишма и Идбаш, и сестра им на име Гацлепони. Пенуел баща на Гедора и Езер баща на Хуша, това са синове на Хура, първенец Ефратин, баща Витлеемов. Ахшур, баща на Текоя, имаше две жени, Хела и Наара. Наара му роди Ахузама, Хефера, Тимни и Ахаштари, това са синове от Навара, синове от Хела, Церет, Цохар и Етнан. Коц роди Анова и Цовева и родовете на Ахархела, Харумов син. Явис беше по-прочут от своите братя, майка му го нарече Явис, като каза, роди го с болка. И викна Явис към Бога Израилев, като каза, о, да ме благословеше с твое благословение за разширение границите ми, да беше ръката ти с мен и да ме пазеше от злота, да не тъгувам. И Бог му даде, за каквото молеше.
Ахилув, брат на Шуха, роди Махира, той е баща на Ещона. Ещон роди Бетрафа, Пасеаха и Техина, баща на град на Аса, брат на Селома Кенезееца и на Ахаза. Това са жители на Реха. Синове Кеназови, Готониил и Серая, син Готониилов, Хатат. Меонотай роди Офра, а Серая роди Йоава, родоначалник на долината на дърводелците, защото бяха дърводелци. Синове на Халева, Ефониев син, Ир, Ила и Наам, син на Ила Кенас. Синове на Йехелелела, Зиф, Зифа, Тирия и Асареел. Синове Езрови, Йетер, Мерет, Ефер и Иалон. Йетер пък роди Мерома, Шамая и Ишбана, баща на Ешемоя. А жена му Юдия роди Йереда, Гедоров баща, и Хевера, баща на Сохо, и Йекотиила, баща на Занаоха. Това бяха синове на фароновата дъщеря Бития, която бе взел Мерет. Синове на жена му Ходия, сестра на Хамова, баща Кеилов, Гарми и Ешемоа, Маахатец, синове Симеонови, Амнон, Рина, Бен Ханан и Тилон, синове Ишиеви, Зохев и Бен Зохет, синове на Силома, син Юдин, Ир, баща на Леха, и Лаеда, баща на Мареша, и челедите на тия, които обработваха Висон от Ашбеевия дом, и Йоким, и жителите на Хозева, и Йоаш, и Сараф, които имаха владение в Муав, и Яшу Вилихем, но това са отдавнашни работи. Те бяха гранчари, като живееха и в градините, и при садищата, живееха там при царя, за да му работят. Синове Симеонови, Немуил, и Амин, и Ариф, Зерах и Саул, негов син Шалум, негов син Мифсам, негов син Мишма. Синовете на Мишма, Хамуил, син му, негов син Закур, негов син Шимей. Шимей имаше 16 синове и 6 дъщери, но братята му нямаха много синове и целият им род не беше тъй многоброен, както родът на синовете Юдини. Те живееха в Вирсавия, Молада и Хацаршуал, в Билха, в Ецем и Толат, в Бетуил, в Хорма и Циклак, в Бет Маркавот, в Хацар Сусим, в Бет Бирей и в Шарим. Това са градовете им до царуването на Давида. Съселищата им е там, Аин, Римон, Токен и Ашан, пет града и всичките им села, които бяха около тия градове, до Ваал. Това са техните живелища и родословия. А Мешовав, Ямлех и Йосия, син на Амасия, Юил и Йеху, син на Йошива, син на Серая, син Асиилов, Елиоенай, Якова, Ишохая, Асая, Адиил, Ишимиил и Ванея, и Зиза, син на Шифия, син на Алона, син на Йедая, син на Шимрия, син Шемаиев. Всички тия упоменати бяха князе на своите родове, и думът на бащите им се разклони много. Те отиваха до Герара и до източната страна на долината, за да намерят пазбища за стадата си. И намериха тлъсти и хубави пазбища и широка земя, мирна и безопасна, защото до тях живееха само малцина от хамовци. И дойдоха тия, написани поименно, в дните на юдейския цар Езекия, па избиха скитниците и заседналите, които се намираха там, изтребиха ги завинаги и се заселиха на мястото им, защото там имаше пазбища за стадата им. А от тях, от Симеоновите синове, 500 души отидоха към планина Сеир. Главатари им бяха Фелатия, Неария, Рефая и Узил, синове на Ишия. И избиха оцелелите останки от амаликитци и живеят там до днес. Глава 5. Синове на Рувима, първородния Израилев. Той беше първороден, но след като оскверни постелята на баща си, първенството му биде дадено на синовете на Йосифа, сина Израилев, с условие обаче да се не пишат първородни. Понеже Юда беше най-силен измежду братята си, той вождат от него излизаше, ала първенството беше пренесено на Йосифа. Синове на Рувима, първородния Израилев, бяха Ханох, Фалу, Хецрон и Харми, синове Юилеви, Шемая, негов син, негов син Гок, негов син Шимей, негов син Миха, негов син Реая, негов син Ваал, негов син Беера, когато асирийският цар Теглат Феласар отведе в плен. Той беше княз на Рувимци.
и братята му според родовете им, според родословния им списък бяха Яиел главен, после Захария, и Бела, син на Азаза, син на Шема, син Йоилев. Той обитаваше в Ароер до Нево и до Ваалмеон, а към изток той обитаваше до входа в пустинята, която иде от река Ефрат, защото стадата им бяха многобройни, земята галаадска. В дните на Саула те водиха война с агаряните, които паднаха от ръцете им, а те се настаниха в шатрите им по цялата източна страна галаадска. Синовете Гадови живееха насреща им в земята Васанска до Салха. Във Васан главен беше Иоил, втори Шафан, после Иоанай и Шафат. Братята им с челядите си бяха седем. Михаил, Мешулам, Шева, Йорай, Иаакан, Зия и Евер. Ето синовете на Авихаила, син на Хурия, син на Иероха, син на Галаада, син на Михаила, син на Ечишая, син на Иагдо, син Бузов. Ахи, син на Авдиила, син Гуниев, беше глава на своя род. Те живееха в Галаад, във Васан и в подчинените му градове, и във всички околности на Сарон до пределите им. Те всички бяха преброени в дните на юдейския цар Йоатама и в дните на израилския цар Яровоама. Между потомците на Рувима и Гада, в полуплемето Манасиево, имаше воинствени люди, мъже, носещи щит и меч, стрелещи с лък и навикнени на битка, 44 760 души, които излизаха на война. Те воюваха с агаряните, Сиетура, Нафиша и Надава, и помощ им бе дадена против тях, и агаряните бидоха предадени в ръцете им с всичко, що имаха, защото във време на битката те призоваваха Бога, и той ги послуша, защото не му се уповаваха. И взеха стадата им 50 000 камили, дребен добитък 250 000, осли 2000 и 100 000 човеци, защото убити паднаха много, тъй като битката беше от Бога, и живяха на тяхното място до преселението. Потомците от полуколяното Манасиево живееха в тая земя, от Варсан до Ваал, Ермон и Сенир и до планина Ермон, и те бяха много. Ето техните отценачалници – Ефер, Иши, Елиил, Азриил, Еремия, Ходавия и Ягдиил, мъже силни, мъже именити, глави на родовете си. Но когато се грешиха против Бога на отците си и наченаха да ходят блудно след боговете на народите в оная земя, които Бог бе изгонил от пред лицето им, тогава Бог Израили възбуди духа на сирийския цар Фула и духа на сирийския цар Теглатфеласара, и той изсели рувимци, гадовци и полуколеното Манасиево и ги отведе в Халах, Хавор и Ара и на река Гозан, дето са и до днес. Глава 6. Синове Левиеви бяха Гирсон, Каати и Мерари, синове Каатови, Амрам, Ицхар, Хеврон и Узиил, деца Амрамови, Аарон, Моисей и Мариам, синове Ааронови, Надав, Авиуд, Елиазар и Итамар. Елиазар роди Финеса, Финес роди Авишуя, Авишуй роди Букия, Буки роди Озия, Озия роди Зерахия, Зерахия роди Мераиота, Мераиот роди Амария, Амария роди Ахитува, Ахитув роди Садока, Садок роди Ахимааса, Ахимаас роди Азария, Азария роди Йоанана, Йоанан роди Азария, той е оня, който беше свещеник, съградени от Соломона храм в Ерусалим. Азария роди Амария, Амария роди Ахитува, Ахитув роди Садока, Садок роди Селума, Селум роди Хелкия, Хелкия роди Азария, Азария роди Серая, Серая роди Йоседека. Йоседек отиде в плен, когато Господ пресели юдеите и иерусалимците чрез ръката на Навуходоносорова. И тъй синове Левиеви са Гирсон, Каати и Мерари. Ето имената на Гирсоновите синове – Ливни и Шимей, синове Каатови – Амрам, Ицхар, Хеврон и Узиил, синове Мерариеви – Махли и Муши. Това са потомците Левиеви според родовете им. Гирсон имаше Ливни – негов син, Яхав – негов син, Зима – негов син, Йоах – негов син, Идо – негов син, Зерах – негов син и Етрай – негов син. Синове Каатови – Аминадав – негов син, Корей – негов син, Асир – негов син, Елкана – негов син, Евиасав негов син, Асир негов син, Тахат негов син, Уриил негов син, Узия негов син, Саул негов син. Синове на Елкана, Амасай и Ахимот, Елкана негов син, Цотай негов син, Нахат негов син, Елиах негов син,
Јерохам негов син, Елкана негов син, Самуил негов син. Синове Самуилови првороден, Јуил втори Авија. Синове Мерарјеви, Махли, Ливни негов син, Шимеј негов син, Уза негов син, Шима негов син, Хагија негов син, Асаја негов син. Ето, тие постави Давид началници над певците в Господния дом, откак внесе в него ковчега. Те служиха като певци пред скинията на събранието, докле Соломон построи дома Господен в Йерусалим. Те встъпваха в службата си според устава си. Ето тие, които встъпваха със синовете си. От синовете Каатови Еман, певец, син на Йоилия, син на Самуила, син на Елкана, син на Ярохама, син на Елиила, син на Туаха, син на Цуфа, син на Елкана, син на Махата, син на Амасия, син на Елкана, син на Йоилия, син на Азария, син на Цефания, син на Тахата, син на Асира, син на Авиасафа, син на Корея, син на Ицхара, син на Каата, син на Левия, син Изрилев и брат му Асав, който стоеше на дясната му страна, Асав, син на Берехия, син на Шима, син на Михаила, син на Ваасея, син на Малхия, син на Етния, син на Зераха, син на Адая, син на Етана, син на Зима, син на Шимия, син на Иахата, син на Герсона, син Левиев, а от синовете на Мерари, техни братя, от лява страна Етан, син на Кишия, син на Авдия, син на Малуха, син на Хашавия, син на Амасия, син на Хелкия, син на Амция, син на Вания, син на Шемера, син на Махлия, син на Мушия, син на Мерари, син Левиев. Братята им левити бяха определени за всякаква служба при Божия дом. Аарон пък и синовете му изгаряха приносите върху жертвеника за всесъжение и върху кадилния жертвеник и извършваха всяко свещено действие, Светая Светих, и за очистене на Израиля във всичко, както бе заповядал Божият раб Моисей. Ето синовете Ааронови, Елиазар негов син, Финеес негов син, Авиут негов син, Букий негов син, Узий негов син, Зерахия негов син, Мераиот негов син, Амария негов син, Ахитув негов син, Садок негов син, Ахимаас негов син. Ето и техните жилища според селищата им в техните предели. На синовете Ааронови от рода Каатов, според както им се падна по жребия, дадоха Хеврон, земята Юдина и околнината му. А нивите на този град и селата му дадоха на Халева, син Ефониев. На Аароновите синове дадоха и прибежищните градове Хеврон и Ливна с околините им, Ятир и Ещемоа с околината му, Хилен и околината му, Давир и околината му, Ашар с околината му и Вецамис с околината му, а от коляното Вениаминово Гева и околината и Алемет с околината му и Анатот с околината му. Всички техни градове в родовете им бяха 13 града. На останалите синове Каатови, очеледите на това коляно, дадоха по жребие 10 града от дела на полуколяното Манасиево. На синовете Гирсонови, според родовете им, от коляно Исахарово, от коляно Асирово, от коляно Нефталимово и от коляно Манасиево във Васан, дадоха 13 града. На синовете Мерариеви, според родовете им, от коляно Рувивому, от коляно Гадово, от коляно Заволоново, дадоха по жребие 12 града. Та и синовете Израилеви раздадоха на левитите градове с околините им. Дадоха по жреби от коляното на Юдените синове, от коляното на Симеоновите синове и от коляното на Вениаминовите синове, уния градове, които те нарекоха поименно, а на някои родове от Каатовите синове бяха дадени градове от Ефремовото коляно. И дадоха им прибежащите градове Сихем и околината му на планина Ефремова, Гезер и околината му, Йокмеам и околината му, Бет-Орон и околината му, Айалон с околината му и Гатруман с околината му, от полукляното Манасиево Анер с околината му и Билиам с околината му, това за поколението на останалите синове Каатови. На синовете Гирсонови от полукляното Манасиево дадоха Голан Васански с околината му и Аштарот с околината му, от коляното Исахарово Кедес и околината му, Даврат и околината му, Рамот с околината му и Анем с околината му, от коляното Асирово, Машал и околината му, Авдон и околината му, Хукок с околината му и Рехов с околината му, от коляното Нефталимово, Кедес в Галилея и околината му, Хамон с околината му и Кириатаим с околината му, а на останалите синове Мерариеви от коляното Заволоново, Рамон с околината му и Тавор с околината му. Отвъд Йордан срещу Ярихон,
на изток от Йордан, от коляното Рувимово дадоха Восор, в пустинята и околината му, и Аца и околината му, Хедемот с околината му и Мефаа с околината му, от коляното Гадово, Рамот, Галаат и околината му, Маханаим и околината му, Есевон с околината му и Иазер с околината му. Глава 7. Синове Исахарови бяха Тола, Фуа, Яшув и Шимрон, четирима, синове Толови, Узи, Рефая, Яриил, Яхмай, Ивсам и Самуил, главни в Толовите поколения, мъже воинствени, своите родове. Броят им в Давидови дни беше 22 600. Узиев син Израхия, а Израхиеви синове Михаил, Овадия, Йоил и Ишия, петима, те всички бяха главни. Те имаха според родовете си и поколенията си 36 000 готова за битка войска, защото имаха много жени и синове. А братята им във всички поколения Исахарови бяха до 807 000 мъже воинствени, записани в родословните списъци. Вениамин имаше Бела, Бехер и Янаил, трима. Синове на Бела Ецбон, Узи, Узиил, Яримот и Ири, петима, отценачалници, мъже воинствени, в родословните списъци са записани 22 034. Синове Бехерови, Земира, Йоаш, Елиезер, Елиоенай, Омри, Яремот, Авия, Анатот и Алемет. Всички тие са синове Бехерови. В родословните списъци от тях са записани по родове и по отценачалници, мъже воинствени, 20 200. Ядеилов син, Билхан, синове Билханови, Еус, Вениамин, Ехуд, Хенаана, Зетан, Тарсис и Ахишахар. Всички тие синове Ядеилови бяха отценачалници, мъже воинствени, които излизаха на война, бяха 17 200. Шупим и Хупим бяха синове Ирови, Хушим беше син Ахеров, а синовете Нефталимови, Яцхеил, Гуни, Яцер и Шилем бяха деца от Вала. Синове Манасиеви, Асриил, когато роди наложницата му Арамейка, тя още роди Махира, Галадов баща. Махир взе за жена сестрата на Хупима и Шупима, сестра им се казваше Мааха. Вторият син на Манасия се казваше Салпаат, Салпаат имаше само дъщери. Мааха, жена Махирова, роди син и го нарече Кереш, а брат му се казваше Шереш, негови синове Улам и Рекем. Уламов син Бедан, това бяха синове на Галаада, син на Махира, син Манасиев. Сестра му Молехет роди Ишхода, Авиезера и Махла. Шемидови синове бяха Ахиян, Шехем, Ликхи и Аниам. Ефремови синове Шутелах и Берет негов син, Тахат негов син, Елиада негов син, Тахат негов син, Зават негов син, Шутелах негов син, Езер и Елиад. Тях убиха жителите гетски, родени в оная земя, задето бяха отишли да заграбват стадата им. И баща им Ефрем плака за тях много дни, а братята му идваха да го утешават. После той влезе при жена си, тя зачена и роди син и той го нарече Берия, защото злочестина бе постигнала дума му. Имаше той и дъщеря Шеера, тя построи долни и горни Бет Орон и Узен Шеера. И негов син бе Рефа, и негови синове Решеф и Телах, Тахан, негов син, Лайдан, негов син, Амиот, негов син, Елишама, негов син, Нон, негов син и Иисус, негов син. Владенията им и живелищата им бяха Ветил и подчинените нему градове, към изток на Аран, към запад Гезер и подчинените нему градове, Сихем и подчинените нему градове, дори до Газа с подчинените ней градове. А от към Манасиевите синове, Бетсан и подчинените нему градове, Таанах и подчинените нему градове, Мегидо и подчинените нему градове, Дор и подчинените нему градове, в тях живееха синовете на Йосифа, Израилев син. Синове Асирови, Тимна, Ишва, Ишва, Берия и сестра им Серах, синове Бериеви, Хевер и Малахил, той е баща на Бирзаита, Хевер роди Яфлета, Шомера, Хотама и сестра им Шуя, синове Яфлетови, Пасах, Бимхал и Ашват, това бяха синове Яфлетови. Синове Шемерови, Ахи, Рохга, Ихуба и Арам, синове на Хелема негов брат, Цофах, Имна, Шелеш и Амал, синове Цофахови, Суах, Харнефер, Шуал, Бери и Мра, Бецер, Хот, Шама, Шилша, Итран и Бера, синове Етерови, Ефуни, Фиспа и Ара, синове на Ула, Арах, Ханил и Риция. Всички тия бяха синове Асирови,
отце-началници, отбор-мъже, воинствени, главни началници. Записани бяха в техните родословни списъци във войската за война на брой 26 000 души. Глава 8. Вениамин роди Бела, своя първенец, Ашбела II, Ахрая III, Ноха IV и Рафа V. Синове на Бела бяха Адар, Гера, Авиот, Авишуа, Нааман, Ахуах, Гера, Шефуфан и Хурам. Ето синовете на Ехуда, които бяха глави на родовете, що живееха в Гева и бяха преселени в Манахат. Нааман, Ахия и Гера, който ги пресели, той роди Уза и Ахихуда. Шехараим роди деца в Моавската земя, след като напусна жените си, Хушима и Баара. Той роди от жена си Ходеша, Йовава, Цивия, Меша, Малхама, Яуца, Шахия и Мирма. Това са негови синове, отце-началници. От Хушима той роди Авитуава и Елпаала. Синове Елпаалови Евер, Мишам, Шемер, който построи Оно, Лот и подчинените му градове, Берия и Шема. Те бяха отце-началници на Айалонските жители. Те изгониха гетските жители. Ахио, Шашак, Иремот, Зевадия, Арат, Едер, Михаил, Ишва и Йоха бяха Бериеви синове. Зевадия, Мешулам, Хиски, Хевер, Ишмерай, Излия и Йовав бяха синове Елпаалови. Иаким, Зихри, Завди, Елиянай, Цилтай, Елиил, Адаия, Бераия и Шимрат бяха синове Шимееви. Ишпан, Евер, Елиил, Авдон, Зихри, Ханан, Ханания, Елам, Антотия, Ивдия и Фенуил бяха синове Шашакови, Шамшерай, Шехария, Аталия, Иарашия, Елия и Зихри бяха синове Ярохамови. Тие бяха отценачалници, главни в родовете си, те живееха в Ярусалим. В Гавон живееха и Еил, бащата на гавонци, жена му се казваше Мааха и първородният му син Авдон, след него Цур, Кис, Ваал, Недав, Нер, Гедор, Ахио, Зехер и Миклот. Миклот роди Шимея и те живееха до братята си в Ярусалим, заедно с братята си. Нер роди Киса, Кис роди Саула, Саул роди Юнатана, Мелхисуа, Авинадава и Ешбаала. Юнатанов син бе Мерибал, Мерибал роди Миха, синове на Миха Питон, Мелех, Таарея и Ахас. Ахас роди Юида, Юяда роди Елемета, Азамавета и Занврия. Занври роди Моца, Моца роди Бинея, Рефая беше негов син, Елиаса негов син, Ацел негов син. Ацел имаше шестима синове и ето имената им: Азрикам, Бохру, Исмаил, Шеария, Овадия и Ханан. Те всички бяха синове Ацелови. Синове на Ешека, негов брат, Улам, негов първороден, втори, Еуш, трети, Елифелет. Синовете Уламови бяха мъже воинствени, стрелци с лък, имаха много синове и внуци, 150. Те всички бяха от синовете Вениаминови. Глава 9. Тъй бяха преброени според родовите си всички израилтяни, и ето те са записани в книгата на израилските царе. А юдеите, заради беззаконията си, бидоха преселени в Вавилон. Първите жители, които живееха в своите владения по израилските градове, бяха израилтяни, свещеници, левити и нетинеи. В Ерусалим живееха някои от юдените синове и от синовете Вениаминови, както и от синовете Ефремови и Манасиеви. Утай, син на Амиуда, син на Умри, син на Имрия, син Ваниев, от синовете на Фареса, юдения син, от синовете Шилонови, Асаия, първородени синовете му, от синовете на Зара, Яуил и братята им, 690, от синовете Вениаминови, Салу, син на Мешулама, син на Ходавия, син Хасенуев, Ивния, син Ярохамов, Ела, син на Узия, син Михриев, Мешулам, син на Шефатия, син на Регуила, син Ивниев, и братята им, според родовете им, 956, всички тия мъже бяха глави на родовете в поколенията си, а от свещениците Иедая, Йоярив, Иахин, Азария, син на Хелкия, син на Мешулама, син на Садока, син на Мераиота, син на Ахитува, който беше началник в Божия дом, Адая, син на Ярохама, син на Пашхура, син Малхиев, Маасай, син на Адиела, син на Яхзера, син на Мешулама, син на Мешелемита, син Имеров, и братята им, глави на родовете си, 1760, мъже отлични по службата си в Божия дом. А от левитите, Шемая, син на Хашува, син на Азрикама, син Хашавиев, от синовете Мерариеви, Вакбакар, Хереш, Галал и Матания,
син на Миха, син на Зихрия, син Асафов, Овадия, син на Шемая, син на Галала, син на Идитуна, и Берехия, син на Аса, син на Елкана, който живееше в нетофатските селища. А вратари, Шалум, Акуб, Талмон, Ахиман и братята им, Шалум беше главен. Тия са и до днес вратари при царските врата към изток и поддържат стражата на синовете Левиени. Шалум, син на Коре, син на Евиесафа, син на Корея, и братята му от неговия род, кореевци, по службата си бяха стражари при праговете на скинията, а бащите им пазиха входа в Господния стан. Фине, син Елиазаров, беше изпреди началник на тях и Господ беше с него. Захария, син Мешелемиев, беше вратар при вратите на скинията на събранието. Всички тия, избрани за вратари при праговете, бяха 212. Те са записани в списъка според техните селища. Тях доставиха Давид и Самуил, ясновидец заради верността им. Те и синовете им пазеха стража при вратите на дома Господен, при дома на скинията. Вратари имаше на четирите страни, на източната, западната, северната и южната, а братята им живееха в своите селища и дохождаха се Исус при тях за 7 дена. Тие четирима началници на вратарите, левити, бяха доверени лица. Те също бяха поставени при жилищата и съкровищата на Божия дом. Те прекарваха и нощем около Божия дом, понеже тям бе възложено да го пазят и те бяха длъжни всяка сутрин да отварят вратите. Едни от тях бяха поставени при служебните съдове, които приемаха сброй и даваха сброй. На други от тях бяха поверени останалите съдове и всички свещени потреби, най-чисто брашно, вино, елей, тамян и благовония. А някои от свещеническите синове приготвяха миро от благовонни вещества. А на левита Мататия, първороден на корееца Селума, беше поверено онова, що се приготовлява в тиган. На някой от братята им, от синовете Каатови, бе поверено да приготовляват хлябовете на предложението, за да ги представят всяка събота. А певците, главните в левитските поколения, в стаите на храма бяха свободни от занятие, защото бяха длъжни да се занимават денем и нощем със своето изкуство. Това са левитските отценачалници, главни в родовете си. Те живееха в Йерусалим. В Гавон живееха и Еил, баща на гавонци, жена му се казваше Мааха, и първородният му син Авдон, след него Цур, Кис, Ваал, Нер, Надав, Гедор, Ахио, Захария и Миклот. Миклот роди Шимеама. И те живееха до братята си в Йерусалим заедно с братята си. Нер роди Киса, Кис роди Саула, Саул роди Йонатана, Мелхисуа, Авинадава и Ешбаала. Йонатанов син беше Мерибал, Мерибал роди Миха. Синове на Миха, Питон, Малех, Тарей и Ахас. Ахас роди Иаера, Иаера роди Алемета, Азмавета и Замврия, Замври роди Моца, Моца роди Бинея, Рефая беше негов син, Елиаса негов син, Ацел негов син. Ацел имаше шестима синове и ето имената им: Азрикам, Бохру, Исмаил, Шеария, Овадия и Ханан. Това са синовете Ацелови. Глава 10. Филистимци воюваха с Израиля и израилтяните побегнаха от филистимци и паднаха поразени на планината Гелвуя. Филистимци погнаха Саула и синовете му и убиха Йонатана, Авинадава и Мелхисуя, синове Саулови. Битката против Саул се усили и стрелците се спуснаха върху него, тъй че той бе изранен от стрелците. И Саул каза на своя оръженосец: «Извади меча си и ме заколи с него, за да не дойдат тия необрязани и се поругаят над мене». Но оръженосецът не се решаваше, защото се беше много оплашил. Тогава Саул взе меча си и падна върху него. Оръженосецът му, като видя, че Саул умря, и сам падна върху меча си и умря. Умря Саул и тримата му синове, и целият му дом умря заедно с него. Когато израилтяните, които бяха в долината, видяха, че всички бягат и че Саул и синовете му бяха умрели, напуснаха градовете си и се разбягаха, а филистимци дойдоха и се заселиха в тях. На другия ден филистимци дойдоха да обират убитите и намериха Саула и синовете му паднали на Гелвуйската планина. Съблякоха Саула и му взеха главата и оръжието, като пратиха по земята филистимска да разгласят за това пред своите идоли и пред народа. Оръжието му туриха в капището на своите богове и главата му натъкнаха в дома на Дагона. И цял Иявис Галаски чу всичко, що бяха извършили филистимци с Саула. След това станаха всички силни мъже, взеха тялото Саулово и телата на синовете му и ги занесоха в Иявис. Те заровиха костите им под дъба в Иявис и постиха 7 дни.
Тъй умря Саул поради своето беззаконие, що стори пред Господа, задето не спази думите Господни и се допитва до магьосница, а не потърси Господа. Затова той го и умъртви и царството предаде на Давида, Есеевия син. Глава 11. Събраха се всички израелтяни при Давида в Хеврон и казаха: ето ние сме кост твоя и плът твоя. И вчера и завчера, когато Саул беше още цар, ти извеждаше и въвеждаше Израиля, и Господ Бог твой ти каза: ти ще пасеш моя народ Израил и ти ще бъдеш вош на моя народ Израил. Тогава всички старейшини Израилеви дойдоха при царя в Хеврон, и Давид сключи с тях завет в Хеврон пред лицето Господне, и те помазаха Давида за цар над Израиля, според словото Господне, чрез Самуила. И тръгна Давид из цял Израил за Йерусалим, сирич за Евус. А там бяха евусейците, жители на оная земя. Жителите на Евус казаха Давиду: няма да влезеш тук, но Давид превзе крепостта Сион, това е градът Давидов. И рече Давид, който от всички най-напред победи евусейци, ще стане главатар и военачалник. Най-напред от всички възлезе Йоав, Саруев син, и стана главатар. Давид живееше в тая крепост, затова я и наричаха Давидов град. Той застрои около връз град, начевеки от Мило от цялата окръжност. Йоав пък поднови другите части на града. Давид напредваше и се въздигаше повече и повече, и Господ Саваот беше с него. Ето главните от Давидовите юнаци, които се подвизаваха крепко с него в царството му, заедно с цял Израил, за да го възцарят над Израиля по словото Господне. Ето и числото на юнаците, които бяха при Давида. Йесваал, син на Ахманиев, главният от 30-те, той вдигна копието си срещу 300 души и ги порази наведнъж. След него Елиазар, син на Ахухиеца Додо, от тримата юнаци, той беше с Давида в Фаздамин, дето филистимите бяха събрали на война. Там част от полето беше засеяна сечемик и народът побегна от филистимци, но те се спряха сред полето, запазиха го и поразиха филистимци. И Господ даде голямо спасение. Тия трима главни от 30-те вожда се качиха на скалата при Давида в пещерата Одолам, а пък филистимският стан бе разположен в Рефаинската долина. Давид в това време беше в укрепено място, а стражата филистимска беше тогава в Витлеем. Давид ожадня и каза: кой ще ми донесе да пие вода от витлеемския кладенец, що е при портите? Тогава тия трима се промъкнаха през филистимския стан, гребнаха вода от витлеемския кладенец, що е при портите, и взеха та донесоха Давиду. Но Давид не речи да я пие, а изляза слава Господни и каза: да ме пази Господ да сторя това! Нима ще пие кръвта на тия мъже, които излагаха живота си, защото с опасност за живота си те донесоха водата, и не речи да я пие. Ето какво извършиха тия трима юнаци. И Авеса, брат Йоавов, беше главен измежду тримата. Той уби с копието си 300 души и се прослави между тия трима. От тримата той беше най-виден и началник беше, а на уния трима не беше равен. Ванея, син на храбрия мъж Йодая, велик по дела родом от Кавцеил, порази двамата синове на Ариила Моавски. Той същия влезе и уби лъв в един ров по снежно време. Пак той уби един египтянин, който беше 5 лакти висок. Египтянинът имаше в ръка копие, колкото такарско кросно, а той пристъпи към него стояга и като измъкна копието от ръката на египтянина, уби го с неговото копие. Това именно извърши Йодаевият син Ванея и той беше славен между тия трима юнаци. Той беше по-виден от 30-те, а на уния трима не беше равен и Давид го постави за най-близък изпълнител на своите заповеди. А главни от ратниците бяха Асаил, брат на Йоава, Елханам, син на Додо от Битлеем, Шама, Хародитец, Херец, Пелонитец, Ира, син Икешев, Текуитец, Евиезер, Анатотец, Сивхай, Кушатец, Илай, Ахохиец, Махарай, Нетофатец, Хелец, син на Ваана, Нетофатец, Итай, син Рибаев, от Гива Вениаминова, Ванея, Пиратонец, Хурай от Нахалегааш, Авиел от Арава, Азмавет, Бахурумиец, Елиахба, Шалбонец, синове на Гизонеца, Хашема, Йонатан, син на Шаге, Харарец, Ахиям, син Сахаров, Харарец, Елифал, син на Ура, Хефер от Махера, Ахия, Пелонитец, Хецрой, Кармилец, Наарай, син Езбаев, Юил, брат Натанов, Мифхар, син Хагриев, Целек, Амонец, Нахарай, Беротец,
Оръженосеца на Йоава, син Саруев, Ира и Триец, Гареб и Триец, Урия, хетеец, Зават, син Ахлаев, Адида, син на Шиза, рувимец, глава на рувимовци, той имаше 30, Ханан, син на Маха, Йосафат, митниец, Узия, аштеротец, Шама и Йеиел, синове на Аруереца, Хотам, Йедиаел, син Шимриев и Йоха, негов брат Тицианец, Елиел от Махавим и Яривей и Йошавия, синове Елиаамови и Итма Моавец, Елиел, Овет и Иасиил от Мецовия. Глава 12. Ето и тия, които тъй също дойдоха при Давида в Секелак, когато той още се криеше от Кисовия син Саула. Те бяха от юнаците, които помагаха в битка. Въоръжени с лък, хвърляха с дясна и лява ръка камъни и пущаха стрели с лък, бяха от братята Саулови от Вениамина. Главен беше Ахизер, след него Йоас, синове Шемаеви от Гива, Йезиел и Фелет, синове Азмаветови, Берака и Еху от Анатот, Ишмая, Гаваонец, юнак от Тристе, главатар на Тристе, Еремия, Яхазиил, Йоханан и Йозават от Гедера, Елузай, Еримот, Веалия, Шемария, Сафатия, Харитиец, Елкана, Ишияху, Азариил, Йоезер и Йошавам, Кореевци и Йоела и Зевадия, синове на Ярохама от Гедор. При Давида в крепостта, в пустинята, дойдоха и от гадовци, мъже, юнаци, воинствени, въоръжени с щити, копие, лицата им лица лъвски и те бързи, като сърни в планините. Главен беше Езер, втори Овадия, трети Елияв, четвърти Мишмана, пети Еремия, шести Атай, седми Елиел, осми Йоханан, девети Елзават, десети Еремия, единайсти Махбанай. Те, синове гадови, бяха главатари във войската, най-малкият над 100 души, а най-големият над 1000. Те именно минаха през Йордан в първия месец, когато той излиза от бреговете си и прогониха всички уния, които живееха в долините към изток и запад. Също и от синовете Вениаминови и Юдени дойдоха в крепостта при Давида. Давид излезе да ги пресрещне и им рече: «Ако сте дошли с мир при мене, за да ми помагате, то аз и вие да имаме едно сърце, но ако идвате, за да ме предадете с коварство на враговете ми, когото няма в ръцете ми неправда, нека Бог на отците ни види и съди». И дух обгърна Амасия, главатар на 30-те, и той каза: «Мир на тебе, Давиде! Мир и с тебе, сине Есеев! Мир на тебе, мир и на твоите помощници, защото твоят Бог ти помага». Тогава Давид ги прие и ги постави начело на войската. И от Манасиевото коляно преминаха някой към Давида, когато отиваше на война с филистимци против Саула. Ала Давид не помогна на филистимци, защото воеводите филистимски, след като се посъветваха, отпратиха го, казвайки: «За наша беда той ще мине към своя господар Саула». Когато се връщаше от Секелак, преминаха към него манасиевците Аднах, Йозават, Йедиаел, Михаил, Йозават, Елиху и Цилтай, хилядници у манасиевци. Те помагаха на Давида против толчищата, защото всички бяха мъже храбри и бяха началници на войската. Тъй всеки ден прииждаха към Давида на помощ, дотолкова, че неговото опълчение стана голямо като опълчение Божие. Ето броят на главните във войската, които дойдоха при Давида в Хеврон, за да му предадат царството Саулово според словото Господне. Юдени синове, носещи щити и копия, имащи готови звена 6800. От синовете Симеонови, мъже храбри, имаше във войската 7100. От синовете Левиеви 4600. Дойде и Йодай, княз от Аароновия род, и с него 3700, и Садок, храбър юнак и родът му, 22 началници. От синовете Вениаминови, братя Саулови, дойдоха 3000, но още много от тях държаха със Сауловия дом. От синовете Ефремови, 20800 храбри юнаци, мъже именити в родовете си. От полуколеното Манасиево, 18000, които бяха повикани поимено, за да идат да възцарят Давида. От синовете Исахарови дойдоха мъже разумни, които знаеха кога какво трябва да върши Израил. Те бяха 200 главни и всичките им братя вървяха по думите им. От коленото Заволоново имаше готови за битка, въоръжени с всякакви военни оръжия 50 000 в строй единодушни. От коленото Нефталимово 1000 войводи и с тях 37 000 с щитови копия.
от коляното Даново 28600 готови за война, от Асира 40 000 войници готови за битка, от отвъд Йордан, от коляното Рувимово и Гадово и от полукляното Манасиево 120 000 с всякакво военно оръжие. Всички тия ратници, наредени в строй, дойдоха с пълно сърце в Хеврон, за да възцарят Давида на цял Израил. Па и всички други израилтяни бяха единодушни да възцарят Давида. И прекараха там при Давида 3 дни, ядоха и пиха, защото братята им бяха всичко приготвили за тях. Па и които бяха по-близо до тях, дори от Исахарово, Заволоново и Нефталимово коляно, донасеха им на осли, камили, мулите и волове, всичко за ядене, брашно, смокини, сухо грозде, вино и дървено масло, както и много едър и дребен добитък, понеже радост беше голяма за Израиля. Глава 13. Давид се съветва с хилядници, стотници и всички войводи и каза на цялото събрание израилско: ако ви е угодно и ако благоизволи Господ Бог наш, нека пратим до другите наши братя навред по цялата израилска земя, а също и до свещениците и левитите в градовете и селата им, за да се съберат при нас и да пренесем ковчега на нашия Бог при нас, защото в Саулови дни се не обръщахме към него. И цялото събрание каза: тъй да бъде, защото това нещо се видя справедливо на целия народ. Тъй Давид събра всички израилтяни, от Шихор египетски до входа в Емат, за да пренесат ковчега Божий от Кириатиарим. И отиде Давид и цял Израил в Кириатиарим, що е в Юдея, за да пренесат оттам ковчега на Бога Господа, седящ на херувими, върху който се призовава неговото име. И повезоха ковчега Божий на нова колесница от дома Аминадавов, а Оза и Ахия водеха колесницата. Давид пък и всички израилтяни свириха със все сила пред Бога, с пение на гусли, псалтири, тимпани, кимвали и тръби. Когато стигнаха до Хидоновото гумно, Оза присегна с ръка да придържи ковчега, понеже воловете го бяха наклонили. Но Господ се разгневи на Оза и го порази, задето присегна с ръка към ковчега, и той умря на мястото пред Божието лице. Давид се нажали, задето Господ порази Оза, и нарече това място Озова пораза, тъй се нарича той до днес. И в оня ден Давид се оплаши от Бога и каза: как ще внеса при себе си ковчега Божий? И не пренесе Давид ковчега при себе си в Давидовия град, а го свърна към къщата на гетееца Аведара. И стоя ковчегът Божий у Аведара в къщата му 3 месеца, и Господ благослови Аведаровия дом и всичко, що имаше. Глава 14. Тирския цар Хирам проводи при Давида пратеници и кедрови дървета и каменоделци и дърводелци, за да му съградят дом. Като разбра Давид, че Господ го утвърди за цар над Израиля, че царството му се въздигна високо заради народа му Израил, той се взе още жени в Ерусалим и му се родиха още синове и дъщери. Ето имената на уния, които му се родиха в Ерусалим: Самус, Совав, Натан, Соломон, Евеар, Елисуа, Елфалет, Ногах, Нафек, Яфия, Елисама, Веелиада и Елифалет. И чуха филистинци, че Давид бил помазан за цар на цял Израил, и се дигнаха те всички да търсят Давида, а Давид като чу, излезе против тях. Филистинци дойдоха и се разположиха в Рефаимската долина. Давид попита Бога, думайки: да ида ли против филистинци и ще ги предадеш ли в ръцете им? Господ му отговори: иди, и аз ще ги предам в ръцете ти. Те отидоха във Ваал Перацим, и там ги порази Давид. И каза Давид: Бог пресече моите врагове чрез ръката ми като воден пролом. Затова и нарекох онова място Ваал Перацим. И филистимци оставиха боговете си там, а Давид заповяда да ги изгориха с огън. И дойдоха пак филистимци и се разположиха в долината. Давид пак попита Бога и Бог му отговори: не отивай право насрещи им, а се отклони от тях и върви от към черниците. И кога чуеш шум, като отвървеш по черничните вършини, тогава захвани битката, защото Бог ще излязъл пред тебе, за да порази филистимския стан. Давид направи, както му заповяда Бог, и порази филистимския стан от Гавон до Газер. И Давидовото име се разнесе по всички земи, и Господ го направи страшно за всички народи. Глава 15. И съгради си той палати в Давидовия град, приготви място за ковчега Божий и направи скиния за него. Тогава каза Давид: никой не бива да носи ковчега Божий, освен левитите, понеже тях избра Господ, за да носят ковчега на Бога и да му служат вовеки.
и събра Давид всички израелтяни в Ерусалим, за да внесат ковчега Господен на мястото му, което бе приготвил за него. Пасвика Давид синовете Ааронови и левитите, от синовете Каатови началника Урила и братята му 120 души, от синовете Мерариеви началника Асая и братята му 220 души, от синовете Гирсонови началника Юили и братята му 130 души, от синовете Елисафанови началника Шемая и братята му 200, от синовете Хевронови началника Елиела и братята му 80, от синовете Узиилови началника Аминадава и братята му 112, и повика Давид свещениците Садока и Авиатара, и левитите Урила, Асая, Юиля, Шемая, Елиела и Аминадава, и им каза: Вие началници на левитските родове, осветете си вие и братята ви, и занесете ковчега на Господа Бога Израилев на мястото, което съм му приготвил. И защото попреди не вие вършихте това, Господ Бог наш ни порази, задето го не търсихме както трябваше. И осветиха се свещениците и левитите, за да носят ковчега на Господа Бога Израилев. И синовете левитски понесоха ковчега Божий, както бе заповедал Мойсей по словото Господне на рамена с върлини. Тогава Давид заповяда на левитските началници да поставят братята си певци с свирала, псалтири, гусли и кимвали, да възгласят на високо радостен глас. Левитите поставиха Юилевия син Емана и от братята му Верехиевия син Асафа, а от синовете Мерариеви техни братя Кушаиевия син Етана. И из тях братята им второстепенни Захария, Бена, Яазила, Шемирамота, Ехиила, Уния, Елиава, Ванея, Маасея, Мататия, Елифлуея, Микнея и Овет Едома и Йеиела, вратари. Еман, Асаф и Етан свириха високо на медни кимвали, а Захария, Азил, Шемирамот, Йехиил, Уни, Елияв, Маасея и Ванея на псалтири стънък глас. А Мататия, Елифлуй, Микней, Овет Едом, Йеиел и Азазия на гусли, за да захващат. Хенания пък началник левитски беше учител по пение, защото беше изкусен по него. Верехия и Елкана бяха вратари при ковчега, Шевания, Йосафат, Натанил, Амасай, Захария, Ване и Елиезер свещеници тръбяха с тръби пред ковчега Божий, Овет Едом и Йехия бяха вратари при ковчега. Тъй Давид и старешните Израилеви и хилядниците отидоха да принесат ковчега на завета Господен от дома Овет Едомов с веселие. И когато Бог помогна на левитите, които носиха ковчега на завета Господен, заклаха жертва 7 телеца и 7 овена. Давид беше облечен с висонна одежда, а също и всички левити, които носиха ковчега, и певците, и Хенания, началник на свирачите и певците, Давид носеше и ленен ефод. Тъй цял Израил внасяше ковчега на завета с възклицания, при звукове от рог, тръби, кимвали, свирики на псалтири и гусли. Когато ковчегът на завета Господен влизаше в Давидовия град, Мелхола, Саулова дъщеря, гледаше от прозореца, и като видя цар Давид да играе и да се весели, унизи го в сърцето си. Глава 16. Донесоха ковчега Божий и го поставиха сред скинията, която Давид бе направил за него, и принесоха Богу всесъжения и мирни жертви. Когато Давид свърши всесъженията и принасенето мирни жертви, благослови народа в име Господне и раздаде на всички израелтяни и на мъже и на жени по един хляб, по един къс месо и по чаша вино. И постави той на служба пред ковчега Господен някой от левитите, за да славословят, благодарят и превъзнасят Господа Бога Израилев. Асафа за главен, втори след него Захария, Яела, Шемирамота, Йехиила, Мататия, Елиава, Ванея, Овет Едома и Яела с псалтири и гусли, и Асафа да свири на кимвали. А Ванея и Озиила, свещениците, да тръбят постоянно пред ковчега на завета Божий. В онеден Давид първи път даде псалом за славословие Господу чрез Асафа и братята му. Славете Господа, прогласите името му, разгласите делата му между народите, пейте му, свирете му, разказвайте за всичките му чудеса, хвалете се с неговото свято име, да се весели сърцето на уния, които търсят Господа. Потърсете Господа и силата му, търсете непрестанно лицето му, спомните си чудесата, които е извършил, личбите му и съдбите от устата му. Вие, семе Израилево, раби негови, синове Яковови, избранници негови, той е Господ Бог наш, неговите съдби са по цялата земя. Помнете вечно завета му, словото, което заповядва за хиляди родове,
Онова, което завеща на Авраама, и в което се кле на Исаака, и което постави на Якова за закон, и на Израиля за вечен завет, думайки, на тебе ще дам земята ханаанска за ваш наследствен дял. Те тогава бяха малобройни, нищожни и пришълци в нея, и прехождаха от народ към народ и от едно царство към друг народ, но той не позволи никому да ги обижда и изобличаваше за тях царете. Не докосвайте се до моите помазаници и не правете зло на моите пророци. Пей Господу цяла земя, благовестете от ден на ден спасението му. Разгласите сред езичниците славата му, между всички народи чудесата му, защото Господ е велик и многохвален, по-страшен от всички богове, защото всички богове на народите са нищо, а Господ небесата сътвори. Слава и величие пред лицето му, сила и радост в неговото свято място. Въздайте Господу, племена народни, въздайте Господу слава и чест, въздайте Господу славата на името му, вземете дар, идете пред лицето му, поклонете се Господу с благолепието на светинята му. Трепери пред него цяла земя, защото той основа вселената, тя няма да се поклати, да се веселят небесата, да тържествува земята и да кажат между народите, Господ царува. Дехти морето и всичко, що го напълня, да се радва полето и всичко, що е в него, да ликуват заедно всички дървеса, да бравни пред лицето на Господа, защото той иде земята да съди. Славете Господа, защото милостта му е вовеки, и кажете, спаси ни Божи, спасителю наш, събери ни и ни избави от народите, да славим Твоето свято име и да се хвалим с Твоята слава. Благословен Господ Бог Израилев, от века и до века, и целият народ каза Амин, Алилуя. Давид остави там пред ковчега на завета Господен Асаф и братята му, за да служат пред ковчега постоянно всеки ден. И Овет Едома и братята му, 68 души, Овет Едома сина Идитунов и Хоса за вратари, а свещеник Садока и братята му, свещеници, остави пред Господнето жилище, що беше на висината в Гаваон, за да принасят всесъжения Господу, върху всесъжения жертвеник, постоянно сутрин и вечер, и за всичко, що е писано в закона на Господа, който той е дал на Израиля. Из тях Емана и Идитуна и другите избранници, които бяха назначени поименно, за да славят Господа, защото милостта му е вовеки. При тях Еман и Идитун славеха Бога, свиреки с тръби и кимвали и с разни свирала, а синовете Идитунови постави при вратата. И тръгна си целият народ, всеки в дома си, отиде си и Давид, за да благослови своя дом. Глава 17. Когато Давид живееше в своя дом, каза на пророк Натана, ето аз живея в Кедров дом, а ковчегът на завета Господен е под шатра. И Натан каза на Давида, върши всичко, що ти е на сърце, защото Господ е с тебе. Но в същата нощ, биде Слово Божие към Натана. Иди и кажи на моя раб Давида, тъй казва Господ, не ти ще ми съградиш дом, дето да обитавам, защото аз не съм живял в дом от деня, когато изведох синовете Израилеви и до днес, а ходих от шатра в шатра и от жилище в жилище, където и да ходих целия Израил, казах ли, макар и дума, някому от съдиите израилски, на които бях заповядал, да пасат моя народ, защо ми не съградите Кедров дом? И сега тъй кажи на моя раб Давида, тъй казва Господ Савоот, взехте от овчето стадо, за да те направя вош на моя народ Израиля. Бях с тебе навред, дето и да ходи, изтребих всички твои врагове пред лицето ти и направих името ти като името на великите по земята, приготвих място за моя народ Израиля, укорених го и той ще живее спокойно на своето място и няма вече да смущават нечестивите, няма вече да го притесняват, както изпреди. В уния дни, когато аз бях поставил съдии над моя народ Израиля и аз бях смирил всички твои врагове и ти възвестявам, че Господ ще ти съгради дом, кога се изпълня твоите дни, и ти си прибереш при отците си, тогава ще въздигна твоето семе след тебе, което ще бъде от синовете ти и ще закрепи царството ти. Той ще ми съгради дом и ще закрепя престола му вовеки. Аз ще му бъда баща и той ще ми бъде син и милостта си няма да дигна от него, както е дигнах от оногова, който беше преди тебе. Ще го поставя в моя дом и в моето царство навеки и престолът му ще бъде вечно крепък. Всички тия думи и цялото видение Натан точно разказа на Давида. Цар Давид дойде, застана пред лицето Господне и каза, кой съм аз, Господи Боже, и какво е моят дом, да си ме толкова възвъздигнал? Но и това се показа малко в твоите очи, Боже. Ти възвестяваш за дома на твоя раб, далеч на бъднина, и гледаш на мене като на велик човек, Господи Боже. Какво още може да прибави пред тебе, Давид, за да се възвеличи твоят раб? Ти знаеш своя раб.
Господи, за Твоя роб, според сърцето си, Ти върши всички тия велики дела, за да явиш всяко величие. Господи, по всичко, що сме слушали с ушите си, подобен на Тебе няма и няма Бог освен Тебе. И кой е подобен на Твоя народ Израил? Едничък народ на земята, при който идвал Бог, да го изкупи за Свой народ, за да си направи име чрез велико и страшно дело, чрез прогонване народите от лицето на Своя народ, който Ти избави от Египет. Ти направи Твоя народ Израиля свой собствен народ навеки, и Ти, Господи, стана Негов Бог. И тъй сега, о Господи, утвърди навеки словото, що си казал за Твоя раб и за Неговия дом, и изтори според както си казал, да пребъде и да се възвеличи Твоето име вовеки, за да казват: Господ Савоот, Бог Израилев е Бог над Израиля, и думът на Твоя раб Давида да бъде крепък пред Твоето лице. Защото Ти, Боже мой, яви на Твоя раб, че ще му уредиш дом, затова и Твоят раб се усмири да се моли пред Тебе. И сега, Господи, Ти си Бог, и Ти изрече за Твоя раб това добро, прочее, почни да благославиш дума на Твоя раб, за да бъде вечно пред Твоето лице, защото ако Ти, Господи, го благословиш, ще бъде благословен до века. Глава 18. След това Давид порази филистимци и ги покори и превзе Гет и подчинените му градове от ръцете на филистимци. Той порази и моавци, и моавци станаха роби на Давида и му даваха данък. Давид порази и Исовския цар Адраазар Афемат, когато той отиваше да утвърди властта си при река Ефрат. И взе Давид от него 1000 колесници, 7000 конници и 20 000 пешаци, и разруши Давид всички колесници, като остави от тях само 100. Дамаските сирийци щяха да дойдат на помощ на Сувския цар Адразара, но Давид порази 22 000 сирийци. Давид постави стража в Сирия, Дамаска, и сирийците станаха на Давида роби, като му даваха данък. Тъй помагаше Господ Давиду, навред дето и да идеше. Давид отне златните щитове, които Адразаровите роби носиха, и ги донесе в Ерусалим. А от Тифхатай Кун, Адразарови градове, Давид отнесе твърде много мед. От нея Соломон направи медното море, и стълбовете, и медните съдове. Като чу имацкият цар това, че Давид порази цялата войска на сувския цар Адразара, изпрати сина си Йорама при цар Давида да го поздрави и му благодари, задето е воювал с Адразара и го е поразил, защото той беше във война с Адразара и с него прати всякакви съдове, златни, сребърни и медни. Цар Давид ги посвети на Господа заедно с среброто и златото, което беше отнел от всички народи, и домейци, муавци, амоници, филистимци и амаликици. И Саруевият син Авеса порази в Солна долина 18 000 идомейци. И постави в Идомея стража, и всички идомейци станаха роби Давиду. Господ помагаше Давиду навред, дето и да идеше. И царува Давид на цял Израил, и раздаваше съд и правда на целия си народ. Йоав Саруев син беше началник на войската, Йосафат, Ахилудов син летописец, Садок син Ахитубов и Авимелех син Авиатаров бяха свещеници, а Суса писар, Ванея син Йодаиев беше над хелетейците и фелетейците, а синовете Давидови бяха първи при цари. Глава 19. След това умря Наас, цар Амонитски, вместо него се възцари син му. И Давид каза: ще покажа милост към Анона на Асов син, заради доброто, що ми е сторил баща му. И Давид прати пратеници, за да го утешат за баща му. Давидовите слуги дойдоха в земята Амонитска при Анона, за да го утешат. Но амонитските князе казаха на Анона: нима мислиш, че от уважение към баща ти е пратил Давид при тебе утешители? Нима слугите му не са дошли при тебе да разузнаят и разгледат земята, да я разорят? Тогава Анон хвана слугите Давидови, ги обръсна и подреза дрехите им наполовина до кръст и ги отпрати. И те си отидоха. Като обадиха на Давида за тия човеци, той прати на срещи им, понеже бяха твърде много обезобразени, да им кажат от царя: останете в Ерихон, докле ви поръстат бърдите, тогава се върнете. Когато амонитци видяха, че са станали омразни на Давида, тогава Анон и амонитци пратиха 1000 таланта сребро да си наемат колесници и конници от Сирия Месопотамска, от Сирия Маахова и от Сува. И наеха си 32 000 колесници и царя Маахас народа му, които дойдоха и се разположиха на стан пред Медева. Събраха се и амоници от градовете си и излязоха на война. Когато Давид чу за това, прати Йоава с цялата войска юнаци. Амоници излязоха и се наредиха за битка пред градските порти, а царете, които бяха дошли отделно в полето. Йоав, като видя, че му предстои сражение отпред и отзад, избра всички отбори юнаци,
у Израиля и ги нареди срещу сирийци. А останалата част от народа повери на брата си Авеса да се наредят срещу амоници и каза: ако сирийци почнат да ме наделяват, ще ми помогнеш ти. Ако пък амоници взема да наделяват тебе, аз ще ти помогна. Бъди мъжествен и достигни твърдо за нашия народ и за градовете на нашия Бог, и Господ нека стори каквото му е угодно. Влезе Йоав и людите, които бяха с него в битка с сирийци, и те побегнаха от него. Амоници пък, щом видяха, че сирийци бягат, побегнаха и те от брата му Авеса и навлязоха в града. Тогава Йоав си отиде в Ерусалим. Сирийци, като видяха, че са победени от израилтяните, пратиха пратеници и изведоха сирийците, които бяха отвъд реката, предвождаше ги Совагвоя началник Адразаров. Когато обадиха за това на Давида, той събра всички израилтяни, премина Йордан и като дойде при тях, построи се насрещи им. И влезе Давид в битка с сирийци, и те се удариха с него, и сирийци побягнаха от израилтяните, и Давид изтреби 7000 колесници на сирийци и 40 000 пешаци, а военачалника Совака уби. Като видяха слугите Адразарови, че ги поразиха израилтяните, сключиха с Давида мир и му се подчиниха. И не искаха вече сирийци да помагат на амоници. Глава 20. След година, през времето, когато царете излизат на война, Йоав изведе войската и почна да опустошава амонитската земя и отиде да обсъди Рава, а Давид си оставаше в Ерусалим. Йоав завоюва Рава и я разруши. И взе Давид венеца на царя им от главата му. В него се намери талант злато на тегло и скъпоценни камъни имаше по него. Възложиха я на главата Давидова и твърде голяма плячка изнесоха от града. А людите, които бяха в него, извеждаше и ги затриваше с триони, с железни млатови и брадви. Тъй постъпи Давид с всички амонитски градове, па се върна Давид и целият народ в Ерусалим. След това се начена война с филистимците в Газер, тогава Совахай, хушатец уби Сафа, един от Рефаимовите потомци, и те се усмириха. И пак имаше война с филистимци, тогава Елханам, син Иаиров, уби Лахмия, Голиатов брат, гетец, у когото дръжката на копието беше колкото такарско кръсно. Имаше битки и в Гет. Там имаше един човек с голям ръст, комуто пръстите бяха по 6, всичко 24. И той също беше от Рефаимовите потомци. Той хулеше Израиля, но Йонатан, син на Давидове брат Шима, го уби. Тия бяха се родили от Рефаимовци в Гет и паднаха от ръката на Давида и от ръцете на слугите. Глава 21. Подигна се Сатана против Израиля и подбуди Давида да преброи израилтяните. И Давид каза на Йоава и на началниците народни: идете, пребройте израилтяните от Вирсавия до Дан и ми представете да знае броя им. Йоав каза: да разпори Господ своя народ 100 пъти повече, отколкото е. Те, всички господари мой царю, не са ли роби на моя господар? Защо иска това моят господар, за да се сметне това за грях на Израиля ли? Но царската дума не деля над Йоава, и отиде Йоав, то обходи цял Израил, и дойде в Ерусалим, и даде Йоав на Давида списък на преброения народ. Всички израилтяни бяха 1000 хиляди и 100 хиляди мъже меченосци, а юдеи 470 хиляди меченосци. А левитите и вениаминците не преброи с тях, защото царската дума бе отвратителна на Йоава. Това нещо не беше угодно в очите на Бога, и той порази Израиля. И Давид каза Богу: твърде се греших, че сторих това. Сега прости вината на твоя раб, защото постъпих твърде безразсъдно. И говори Господ на Гада, ясновидец Давидов, и рече: иди и кажи на Давида, тъй говори Господ, три наказания ти предлагам, избери си едно от тях, и аз ще го пратя върху ти. Дойде Гад при Давида и му каза: тъй говори Господ, избери си, или 3 години глад, или 3 месеца да бъдеш преследван от твоите неприятели, и мечът на твоите врагове да се допира до тебе, или 3 дни мечът Господен и мор по земята, и ангел Господен да погубва по всички предели на Израиля. И тъй виж какво е да отговоря на Ногова, който ме е пратил с тия думи. Давид отговори на Гада: много ми е мъчно, ала нека по-добре падна в ръцете на Господа, защото милосърдието му е твърде голямо, само да не падна в ръце човешки. И проводи Господ мор на Израиля, и умряха 70 000 души израилтяни. Па проводи Господ ангела в Ерусалим, за да го изтребва. И когато начена да изтребва, Господ видя и се разкая за това бедствие,
и каза на ангела изтребителя: «Стига! Сега спусни ръката си!» А ангела стоеше тогава над гумното на Евусееца Орна. Давид подигна очи и видя ангела Господен да стои между земята и небето с гол в ръката му меч, протегнат от Йерусалим, и падна ничком Давид и старейшините, покрити с вретище. И каза Давид Богу: «Нали аз заповядя да преброят народа? Аз съгреших, аз сторих зло. А ти, овци, какво са сторили, Господи Божи мой? Нека твоята ръка бъде върху мен и върху моя бащин дом, а не върху твоя народ, за да го погубиш». И ангелът Господен рече на Гада, за да каже на Давида: «Нека Давид дойде и постави жертвени Господу върху гумното на Евусееца Орна». Давид отиде, според думите на Гада, който му говори от името на Господа. Орна се обърна, видя ангела, и четиримата му синове се скриха от него. Орна вършеше тогава пшеница. Дойде Давид при Орна. Орна, като погледне и видя Давида, излезе от гумното и се поклони Давиду ничком до земи. Давид рече на Орна: «Дай ми мястото на гумното, аз ще се граде върху него жертвени Господу. Дай ми го за колкото струва, за да се прекрати изтребата у народа». Орна отговори на Давида: «Вземи си го. Нека моят цар господар прави каквото му е воля. Ето давам и воловите да се съжени, и диканите за дърва, и пшеницата за принос. Всичкото и давам даром». Цар Давид каза на Орна: «Не, аз искам да купя това от тебе, за колкото струва, защото не ще принасям Господу твой имот и не ще принасям всесъжение нещо взето даром». И Давид даде на Орна за това място 600 сикли злато. И съзида там Давид жертвеник Господу и принесе всесъжения и мирни жертви и призва Господа, и той го послуша, като прати огън от небето върху всесъжения жертвеник. И Господ каза на ангела: «Върни меча си в ножницата му». В това време Давид, като видя, че Господ го послуша на гумното на Евусееца Орна, принесе там жертва. А Господнята скиния, която Моисей бе направил в пустинята, и всесъженния жертвеник се намираха в това време на Габаонската висина. И Давид не можеше да иде там, за да потърси Бога, защото беше уплашен от меча на ангела Господня. Глава 22. И рече Давид: «Ето домът на Господа Бога, ето и жертвеника за всесъжението на Израиля». И заповяда Давид да съберат пришълците, които бяха в земята израилска, и отреди каменоделци да дялат камъни за съграждане белия дом. Давид приготви още много желязо за гвозди и покрилата на вратите и за скоби, и много мед без тегло, и кедрови дървета безброй, защото сидонци и тирци доставиха на Давида много кедрови дървета. И каза Давид: «Син ми Соломон е млад и слаб, а домът, който той ще загради Господу, трябва да бъде твърде величествен за слава и за приказ по всички земи, затова аз ще приготвям за него». И приготви Давид до смъртта си много. И повика сина си Соломона и му завеща да построи дом на Господа Бога Израилев. И каза Давид на Соломона: «Сине, имах на сърце да построя дом на името на Господа моя Бог, но биде към мене слово Господне». И ми се каза: «Ти си продал много кръв и си водил големи войни. Ти не бива да градиш дом на името ми, защото си продал много кръв по земята пред лицето ми. Ето, ще ти се роди син. Той ще бъде мирен човек. Ще му дам спокойствие от към всички околни врагове. Затова името му ще бъде Соломон. В негови дни ще дам на Израиля и мир, и спокойствие. Той ще построи дом на името ми и ще ми бъде син, пък аз нему баща и ще закрепя престола на царството му над Израиля до века. Сега, сине, нека Господ бъде с тебе, та да има сполуки да построиш дом на Господа твой Бог, според както той говори за тебе. Да ти даде Господ мъдрост и разум и да те постави над Израиля и запази закона на Господа твой Бог. Тогава ще имаш сполука, когато залягаш да изпълняваш наредбите и законите, които Господ заповяда Моисею за Израиля. Бъди твърд и юначен, не бой се и не падай духом. И ето аз при оскудията си приготвих за дома Господен 100 000 таланта злато, 100 000 таланта сребро, а мед и желязо тегло няма, защото са голямо множество. Дървета и камъни тъй също приготвих, и ти притори към това още. Имаш работници много, и каменоделци, и резбари, и дърводелци, и всякакви изкусници за всякаква работа. Злато, сребро, мед и желязо, безброй, захвани и работи. Господ ще бъде с тебе». И завеща Давид на всички князе израилски да помагат на сина му Соломона. «Нали с вас е Господ Бог наш, който ви даде спокойствие от всякъде, защото той предаде в мои ръце жителите на тая страна
и страната се покори пред Господа и пред Неговия народ. И тъй, разположете сърцето си и душата си, за да потърсите Господа, вашия Бог. Станете и съградете светилище Господу Богу, за да принесете ковчега на завета Господен и свещените съдове Божии в дома, който се гради на името Господне. Глава 23. Като остаря и се насити на живота, Давид възцари над Израиля сина си Соломона и събра всички князе израилски, свещеници и левити, и левитите от 30 години нагоре бяха преброени, броят им на всички до един беше 38 000 души. От тях бидоха назначени на работа в дома Господен 24 000 писари и съдии, 6 000, 4 000 вратари и 4 000, които славяха Господа със свирала, направени от Давида за славене Господа. И раздели ги Давид на смени според левиевите синове Герсона, Каат и Мерари. От герсоноци бяха Лайдан и Шимей, синове Лайданови първи Яхиил, Зетам и Юил трима, синове Шимееви Шеломит, Хазил и Харан трима, те бяха Лайданови отценачалници. И още синове Шимееви Яхат, Зиза, Исуш и Берия. Това бяха синове Шимееви четирима. Яхат беше главен, Зиза втори. Яуш и Берия имаха малко деца, затова бяха преброени заедно с бащиния си дом. Синове Каатови Амрам, Ицхар, Хеврон и Озиил четирима. Синове Амрамови Аарон и Моисей. Аарон беше определен да бъде посветен при Светая Светих до века, той и синовете му, за да кадят пред лицето на Господа, да му служат и да благославят неговото име до века. А Моисей, човек Божий, и синовете му бяха причислени към левиевото коляно. Синове Моисееви Гирсон и Елиезер, синове Гирсонови пръв беше Шевуил, синове Елиезерови бяха първи Рехавия, други синове нямаше Елиезер, а Рехавия имаше твърде много синове, синове Ицхарови първи Шеломит, синове Хевронови първи Ерия, втори Амария, трети Ясхил и четвърти Екамам, синове Узиилови първи Михай, втори Ишия, синове Мерариеви Махли и Муши, синове Махлиеви Елиезар и Кис. Елиезар умря и нямаше синове, а само дъщери, и ожениха се за тях синовете Кисови, техни братовчеди, синове Мушиеви, Махли, Едер и Еремот, трима. Това бяха синовете Левиеви, според домовете на бащите им, главно на череди, както бяха преброени поимено, всички до един, които вършиха службите в дома Господен от 20 години нагоре. Защото Давид каза, Господ Бог Израилев даде спокойствие на своя народ и го въдори в Ерусалим навеки, та левитите не ще има нужда да носят скинията и всякакви нейни вещи за служене в нея. Затова според последните Давидови заповеди бидоха преброени левитите от 20 години нагоре, за да бъдат при синовете Ааронови, да служат в дома Господен, в двора и в пристройките, да спазват чистота в цялото светилище и да изпълняват всяка служба при Божия дом. Да нагледват хлябовете на предложението, пшеничното брашно за хлебен принос, пресните питки, печеното и пърженото и всички мерки и теглилки, да застават всяко утро, да благодарят и славословят Господа, както и вечер. При всички всесъжения, принасени Господу съботни дни, в новомесечия и в празници според броя, както е наредено за тях, постоянно пред лицето на Господа. И да пазят скинията на откровението, светилището и синовете Ааронови, техните братя, при службите в дома Господен. Глава 24. Ето и разпределението на синовете Ааронови. Ааронови синове е Надав, Авиуд, Елиазар и Итамар. Надав и Авиуд умряха преди баща си, а синове нямаха, затова свещенстваха Елиазар и Итамар. И Давид ги разпредели. Садока от синовете Елиазарови и Архимелеха от синовете Итамарови по реда на службата им. И намери се, че между синовете Елиазарови имаше повече отценачалници, нежели между синовете Итамарови. И той ги разпредели тъй. От синовете Елиазарови 16 челедни глави, а от синовете Итамарови 8, а разпределяше ги по жребие, защото главните светилището и главните пред Бога бяха от синовете Елиазарови и от синовете Итамарови. Записваше ги Шемая, син на Танилов, писар от левитите, пред лицето на цара и князете и пред свещениците Садока и Ахемелеха, Авиатаров син, и пред главите на свещенническите и левитските челяди. Кога се хвърляше жребие, вземаха една челяд от Елиазаровия род, след това вземаха от Итамаровия род. Първо жребие излезе за Йехоярава, второ за Йедая, трето за Харима, четвърто за Сеорима, пето за Малхия, шесто за Миямина, седмо за Хакоца, осмо за Авия, девето за Йешуа, десето за Шехания, единайсто за Елиашава, дванайсто за Якима, тринайсто за Хушая, четирнайсто за Ешевава, петнайсто за Вилга, шестнайсто за Имера, седемнайсто за Хезира, осемнайсто за Хапиецеца, деветнайсто за Петахия, двайсто за Езекиля, 21 за Яхина, 22 за Гамула, 23 за Делая, 24 за Маазия.
Той беше техния ред при службата им за дохождане в дома Господен, според устава им, нареден по баща им Арона, както му бе заповедал Господ Бог Израилев. У другите левиеви синове разпределението беше от синовете Амрамови Шуваил, от Шуваиловите синове Едия, от Рехавия и от Рехавиевите синове Ишия беше първи, от Ицхара Шеломот, от Шеломотовите синове Яхав, от синовете Хевронови първи беше Ярия втори, Амария трети, Яхазил четвърти, Екамам, от Озиловите синове Миха, от Миховите синове Шамир, брат на Миха беше Ишия, от Ишиевите синове Захария, от синовете Мерариеви Махли и Муши, от синовете на Язия Бено, синове Мерариеви от Язия, Бено, Шохам, Закур и Иври, от Махлия Елиазар, той нямаше синове, от Киса и от синовете Кисови, Ермахил, от синовете Мушиеви, Махли, Едер и Еримот. Това бяха синовете левицки, според поколенията им. И те хвърлиха жребия наравно с братята си, Аронови синове, пред лицето на цар Давида и Садока и Ахимелеха, и главите на свещеническите и левитските череди, главата на челята наравно с по-малкия си брат. Глава 25. Давид и началниците на воинството отделиха за служба синовете Асафови, Еманови и Идитунови, за да песнопеят на гусли, псалтири и кимвали, отредени бяха за работа в службата си. От синовете Асафови Закур, Йосиф, Нетания и Ашарела, синове Асафови под ръководството на Асафа, който свиреше по упътване на царя. От Идитуна, синовете Идитунови, Гедалия, Цери, Исая, Семей, Хашавия и Мататия, шестима под ръководството на баща си Идитуна, който свиреше на гусла, за слава и хвала на Господа. От Емана, синовете Еманови, Букия, Матания, Узил, Шевуил, Еримот, Ханания, Ханаан, Елията, Гедалти, Ромамти, Езер, Йошбекаша, Малоти, Хотир и Махазиот. Всички тия бяха синове на Емана, царския сновидец, отредени по думите Божии да възнесат слава. Бог бе дал Еману 14 сина и 3 дъщери. Те всички под ръководството на баща си пееха в дома Господен с кимвали, псалтири и гусли при службата в дома Божий по опътване на царя или на Асафа, или Туна и Емана. Броят им заедно с братята им, обучени да пеят пред Господа на всички, които знаеха това изкуство, беше 288. И хвърлиха жребия за смените на службата, малки наравно с големи, учители наравно с ученици. Първо жребе излезе на Асафа за Йосифа, второ на Гедалия с братята му и синовете му те бяха 12, трето на Закура с синовете му и братята му те бяха 12, четвърто на Ицрия с синовете и братята му те бяха 12, пето на Нетания с синовете му и братята му те бяха 12, шесто на Букия с синовете му и братята му те бяха 12, седмо на Есарела с синовете му и братята му те бяха 12, осмо на Исая с синовете му и братята му те бяха 12, девето на Матания с синовете и братята му те бяха 12, десето на Шимея с синовете му и братята му те бяха 12, единайсто на Азариила с синовете и братята му те бяха 12, дванайсто на Хашавия с синовете и братята му те бяха 12, тринайсто на Шуваила с синовете и братята му те бяха 12, четиринайсто на Мататия с синовете и братята му те бяха 12, петнайсто на Еримота с синовете и братята му те бяха 12, шестнайсто на Ханания с синовете и братята му те бяха 12, седемнайсто на Йошбекаша с синовете и братята му те бяха 12, осемнайсто на Ханани с синовете и братята му те бяха 12, деветнайсто на Малотия с синовете и братята му те бяха 12, двайсто на Елията с синовете и братята му те бяха 12, 21 на Хотира с синовете и братята му те бяха 12, 22 на Гидалия с синовете и братята му те бяха 12, 23 на Мазахизота с синовете и братята му те бяха 12, 24 на Ромамти Езера с синовете и братята му те бяха 12. Глава 26. Ето разпределението на вратарите от кореевци. Мешелемия, кореев син от синовете Асафови. Синове Мешелемиеви, първороден Захария, втори Едавил, трети Зевадия, четвърти Ятниил, пети Елам, шести Йехоханан, седми Елиехонай. Синове Овете Домови, първороден Шемая, втори Йехозават, трети Йоах, четвърти Сахар, пети Натанаил, шести Амил, седми Исахар, осми Пелтай, защото Бог го беше благословил. На сина му Шемая се родиха тъй също синове, които бяха началници в рода си, понеже бяха мъже силни. Синове Шемаеви, от Ни, Рефаил, Овет и Елзават, и негови братя мъже силни Елия, Семахия и Еваком. Всички тие бяха от синовете на Овете дома, те и синовете им и братята им бяха мъже прилежни и за служба способни. Овете дом ги имаше 62. Мешелеми имаше синове и братя мъже способни 18. Хоса от синовете Мерариеви имаше синове Шимри, главен, макар да не беше първороден, но баща му го беше поставил за главен. Втори Хелкия, трети Тевалия, четвърти Захария, всички синове и братя на Хоса бяха 13.
Това беше разпределението на вратарите според челядните глави, способни за служба заедно с братята си, за да служат в дома Господен. Те хвърлиха жребие, както малък, тъй и голям според челядите си, за всяка врата. Жребието за източната се падна на Шелемия. Хвалиха жреби за сина му, Захария, умен съветник, и жребието му се падна за северната. Овете дому за южната, а на синовете му при клетовете. На Хупима и Хоса на запад при Шелехски врата, дето пътят се подема нагоре и дето стои стража срещу стража. Към изток имаше по шестима левити, към север по четирима, към юг по четирима, а при клетовете по двама. Към запад на пътя при притвора по четирима, а при самия притвор по двама. Това беше разпределението на вратарите от синовете Корееви и синовете Мерариеви. А братята им левити нагледваха съкровището на Дома Божий и съкровищниците на посветените вещи. Между синовете на Лайдана, Герсонов син между челядите глави от Лайдана Герсонски, беше Йехиел. И синовете Йехиелови, Зетам и брат му Юил, нагледваха съкровищата на Господния дом, заедно с потомците на Амрама, Ицхара, Хеврона и Озиила. Шевуил син на Герсона, Моисеев син, беше главен надзорник на съкровищниците. Брат му Елиезер имаше син Рехавия, а той е син Исая, а той е син Йорам, а той е син Зихрай, а той е син Шеломит. Шеломит и братята му нагледваха всички съкровищници на посветените вещи, които беше посветил цар Давид и челядните глави, и хилядниците, стотниците и предводителите на войската. От завоевания и плячки те посветяваха за поддържане дома Господен. И всичко, що бе посветил Самуил пророк и Саул син Кирсов, и Авенир син Ниров, и Йоав син Саруев, всичко посветено беше под ръцете на Шеломите и братята му. От рода Ицхаров, Хенани и синовете му бяха отредени за външна служба у израелтяните, за писари и съдии. От рода Хевронов, Хашави и братята му, храбри мъже, 1700 имаха надзорната Израиля от сам Йордан към запад, за всички работи по службата Господня и по царската служба. В рода Хевронов, Ярия беше глава на хевронци, в техните родове, в поколенията им, те бяха преброени в 40-та година от Давидовото царуване, и помежду им се намериха юнаци мъже в Иазер Галаадски. И братята му мъже способни, 2700 бяха челедни глави. Те бяха поставени от цар Давида над коляното Рувимово и Гадово и полуколеното Манасиево за всички работи Божии и работи царски. Глава 27. Ето синовете Израилеви по техния брой, челедните глави, хилядниците, стотниците и управителите, които по отделение служиха на царя за всички работи, дохождайки и отхождайки всеки месец, през всички месеци на годината, във всяко отделение, те бяха по 24 000. Над първото отделение за първия месец беше началник Яшовам, син Завидилов. В отделението му имаше 24 000. Той беше от Фаресовите синове и главен на всички военачалници в първия месец. Над отделението за втория месец беше Додай, Алохиец. В отделението му беше и княз Миклот, и в неговото отделение имаше 24 000. Трети главен началник за третия месец беше Ванея, син на свещеник Йодая, и в неговото отделение имаше 24 000. Той Ванея беше един от 30-те юнаци и техен началник, и в неговото отделение се намираше син му Амизават. Четвърти за четвъртия месец беше Асаил, Йоавов брат, и след него син му Завадия, и в неговото отделение имаше 24 000. Пети за петия месец беше княз Шамхут, израхитец, и в неговото отделение имаше 24 000. Шести за шестия месец беше Ира, и Кешов син, текоец, и в неговото отделение имаше 24 000. Седми за седмия месец беше Хелец, пелонитец от Ефремовите синове, и в неговото отделение имаше 24 000. Осми за осмия месец беше Совохай, хушатец от Заровия род, и в неговото отделение имаше 24 000. Девети за деветия месец беше Авиезер, анатоцет от синовете Вениаминови, и в неговото отделение имаше 24 000. Десети за десетия месец беше Махарай, нетофатец от Заровия род, и в неговото отделение имаше 24 000 души. Единайсти за единайстия месец беше Ванея, пиратонец от синовете Ефремови, и в неговото отделение имаше 24 000. Дванайсти за дванайстия месец беше Хебдай, нетофадец от потомците Хотониилови, и в неговото отделение имаше 24 000. А над Израилевите колена главни началници бяха Урувимовци Елиезер, син Захриев, у Симеоновци Сафатия, син Махиев, у Левиевци Хашавия, син Кемуилов, у Ароновци Садок, у Юдовци Елияв от Давидовите братя, у Исхаровци Омри Михайлов син, у Заволоновци Ишмая Овадиев син, у Нефталимовци Еримот Азрилов син, у Ефремовите синове Осия Азазиев син, на полуколяното Манасиево Юил Федеиев син, полуколяното Манасиево Галат Идо Захариев син, у Вениаминовци Йевасил Авениров син, у Дановци Азариил Ерухамов син. Това бяха вождовете на Израилевите колена.
Давид не преброи уния, които бяха от 20 години по-долу, защото Господ бе казал, че ще умножи Израиля като звездите небесни. Саруевец син Йоав начина преброяването, ала го не довърши, и гняв Божий дойде върху Израиля поради това преброяване, и то не влезе в летописите на цар Давида. Над царските съкровища беше Азмавет, Адилов син, а над складовете в полето, в градовете, в селата и в кулите, Йонатан Узиев син. А над ония, които боравеха с полски работи със земеделие, беше Езрии, Хилувов син, над лозята Шимей от Рама, а над винните складове в лозята Завди от Шефам, над маслините и смокините в долината Гедеритецът Баал Ханан, а над складовете с дървено масло Йоас. Над едрия добитък, що пасеше в Шарон, Шаронецът Читрай, а над добитъка в долините Адлаевият син Шафат, над камилите Исмаилицът Овил, над ослиците Меронитецът Йехдия, над дребния добитък Агаритецът Язис. Всички тия бяха началници на цар Давидовия имот. Йонатан Давидов чичо беше съветник, човек умен и книжовен, и Йехиил Халмониевец син беше при царските синове. Ахитофел беше царев съветник, архитецът Хуси царев приятел, а след Ахитофела бяха Йодай, син Ваниев и Авиатар, Йоав пък беше царев военачалник. Глава 28. Давид събра в Йерусалим всички израилски вождове, началници на колената, началници на отделите, които служиха на царя, хилядници и стотници, уния, които бдяха над всички имоти и стада на царя, синовете му с купците, военачалниците и всички храбри мъже. И стана цар Давид на нозе и рече: «Чуйте ме, братя мои, народе мой, беше ми на сърце да построя дом за покой на ковчега на завета Господен и за подножие на нозете на нашия Бог, и приготвих потребното за градеж. Но Бог ми каза: не гради дом на името ми, защото си човек воинствен и си кръв проливал. Обаче Господ Бог Израилев избра мен от целия ми бащин дом, за да бъда вечно цар над Израиля, защото той избра Юда за княз, а в дома на Юда дома на баща ми, а от синовете на баща ми благоволи да постави мене за цар над цял Израил. А от всичките ми синове, защото Господ ми даде много синове, той избра сина ми Соломона да седи върху престола на Господнето царство над Израиля. И ми каза: син ти Соломон ще построи моят дом и моите двори, защото съм си го избрал за син и ще му бъда баща. И ще утвърдя царството му навеки, ако той твърдо изпълнява моите заповеди и моите наредби, както до днес. И сега пред очите на цял Израил, събрание Господне, и в очите на нашия Бог казвам: пазете и дръжте всички заповеди на Господа вашия Бог, за да владеете тая хубава земя и да оставите след себе си в наследство на децата си навеки. И ти, сине Соломоне, да познаваш Бога твоя баща и да му служиш от все сърце и от все душа, защото Господ изпита всички сърца и знае всички движения на мислите. Ако го търсиш, ще го намериш, ако го оставиш, той ще те остави завинаги. Внимавай, щом Господ е избрал да му построиш дом за светилище, бъди твърд и работи. Тогава Давид даде на сина си Соломона чертеж за притвори и за сградите му, за клетовете му, за горниците му и вътрешните му стаи и за дома на ковчега. И чертеж за всичко, що му беше на душа, за дворовете на дома Господен, за всички стаи наоколо, за съкровищниците на Божия дом и за съкровищниците на посветените предмети. За свещенишките и левитските отделения, за всякаква служебна работа в дома Господен, за всички служебни съдове в дома Господен, за златните вещи с означение теглото, за всеки служебен съд, за всички сребърни вещи с означение теглото на всеки служебен съд. И даде злато за светилниците и за златните им кандилца, като означи теглото на всички светилници, и неговото кандилце, също и за сребърните светилници, като означи теглото на всеки светилник, и неговите кандилца според служебното назначение на всеки светилник. Даде и злато за трапезите на хлябовете на предложението, за всяка златна трапеза и сребро за сребърните трапези, за вилици, чаши и разсилници от чисто злато, за златни блюда с означение теглото на всяко блюдо, за сребърни блюда с означение теглото на всяко блюдо, за кадилния жертвеник от ляно злато с означение теглото и за направа на колесница с златни херовими, разперели криле и на две сини над ковчега на завета Господен. Всичко това е писано от Господа, казваше Давид, както той ме е вразумил по всичките работи на постройката. И каза Давид на сина си Соломона: бъди твърд и мъжествен и се залови за работа. Не бой се и не се плаши, защото Господ Бог, моят Бог е с тебе. Той няма да отстъпи от тебе и няма да те остави, докато не свършиш цялата нужна работа по дома Господен. Ето отделите на свещениците и левитите за всяка служба при Божия дом. Имаш за всяка работа ревностни мъже, изкусни за всяка работа, и началници, и цял народ са готови за всички твои заповеди. Глава 29. Тогава цар Давид каза на цялото събрание: сина ми Соломон, едничкият, когато Бог избра, млад и нежен,
А делото е велико, защото това задание не е за човек, а за Господа Бога. Всички сили приготвих за дума на моя Бог, злато за златните работи, сребро за сребърните и мед за медните, желязо за железните и дървета за дървените, ониксови камъни и камъни за влагане, камъни хубави и шарени, всякакви скъпи камъни и много мрамор. И още от любов към дума на моя Бог, що имам собствено съкровище от злато и сребро и не го давам за дума на моя Бог, вън от всичко, що съм приготвил за светия дом. 3000 таланта злато, офирско злато и 7000 таланта чисто сребро за облепене стените на сградите. За всички златни вещи, за всички сребърни и за всички изделия от художнишки ръце, не ще ли още някой дърговолно да пожертва днес за Господа? Тогава родоначалниците и коленоначалниците, израилски, хилядници, стотници и цареви икономи заподнасяха дърговолни приноси и дадоха за уреждане Божия дом 5000 таланта и 10 000 драхми злато, 10 000 таланта сребро, 18 000 таланта мед и 100 000 таланта желязо. И които имаха драгоценни камъни, даваха и тях в съкровищницата на дома Господен, в ръцете на герсоница Йехиила. И народът се радваше на тяхното усърдие, защото те от все сърце жертваха Господи, па и Давид се много радваше. И благослови Давид Господа пред цялото събрание и рече: Благословен си Господи, Боже на нашия отец Израиля, от века и до века. Твое, Господи, и величие, и сила, и слава, и победа, и блясък, и всичко, що е на небето и на земята, е Твое. Твое, Господи, царството, и Ти стоиш над всичко отгоре като властител. От Тебе и богатство, и слава. Ти владичестваш над всичко, в Твоята ръка е и сила, и крепост, и в Твоя власт е да въздигнеш и укрепиш всичко. Сега, Боже наш, Те славословим и хвалим Твоето величествено име, защото кой съм аз и кой е моят народ, да можахме да пожертваме толкова, но от Тебе е всичко. И полученото от Твоята ръка Ти дадохме, защото ние сме чужденци пред Тебе и пришълци, както и всичките ни отци. Нашите дни са като сянка на земята и няма нищо трайно. Господи Боже наш, всичко това богатство, което приготвихме, за да съградим дом за Тебе на Твоето свято име, е от Твоя ръка и всичко е Твое. Знае, Боже мой, че Ти изпитваш сърцето и обичаш чисто сърдечието. Аз от чисто сърце пожертвах всичко това и сега виждам, че и Твоят народ, който е събран тук с радост, Ти жертва. Господи Боже на Авраама, Исака и Израиля, нашите отци, запази това довеки, това разположение на сърдечните помисли от Твоя народ и насочи сърцето им към Тебе. А сина ми Соломон, дай правилно сърце да спазва Твоите заповеди, Твоите откровения и Твоите наредби, да изпълни всичко и да съгради зданието, за което съм всичко приготвил. А на цялото събрание Давид каза: Благословете Господа нашия Бог. И цялото събрание благослови Господа Бога на отците, пък колиничиха и се поклониха на Господа и на царя. На другия ден след това принесоха жертва Господу и възнесоха всесъжение Господу. 1000 телци, 1000 овни и 1000 агнета с възлиянията им и много жертви от цял Израил. И ядоха и пиха пред Господа в оне ден с голяма радост, и втори път прогласиха Соломона сина Давидов за цар и го помазаха пред Господа за върховен владетел, а Садока за свещеник. И седна Соломон на престола Господен като цар вместо баща си Давида и преуспяваше, и цял Израил му се покоряваше. И всички началници и велможи, както и всички синове цар Давидови, се покориха на цар Соломона. И Господ възвеличи Соломона пред очите на цял Израил и му дарува царска слава, каквато не бе имал преди него ни един цар израилски. Давид син Есеев царова над цял Израил. Той царова над Израила 40 години, в Хеврон царова 7 години и в Йерусалим царова 33 години. И умря в дълбока старост, сит на живот, богатство и слава, вместо него се възцари син му Соломон. Делата на цар Давида, първите и последните, са описани в записките на ясновидеца Самуила, в записките на пророк Натана и в записките на ясновидеца Гада, както и цялото му царуване, юначеството му и събитията, които станаха с него, с Израиля и с всички земни царства.